Пичове, добре дошли в Без хайп. Предаването, в което ще има човека споделят тяхното честно мнение без маркетинг. И днес в този епизод отново наши гости са Алекс Тек и Андро Вок. Аз къв съм? Ами ти си Алекс, нашия Алекс. Ти си титуляр. И този епизод е много подходящ за теб, защото е хардуер митове. Това е тематиката. И ще си говорим за някакви неща, които не знаем, така ли са? Добре, дай, щом епизод е за мен, давай, ти ще започна. Давай. Ти си го издърпал, да. Ако RAM паметите са от различни марки, задължително ще имаш проблеми. И да, и не. Даже от един... Супер позиция. Да, супер позиция, да. Така, даже ако са от един и същи производител, отново... Пак може да имаш проблеми. Пак може да имаш проблеми, да. Толкова готина технология. Производители като Kingston, Corsair и други, които са на пазара, много често чиповете отдолу, които реално се асемблира една банка или по-скоро една платка с памет, могат да бъдат абсолютно различни. Тоест, януари месец Kingston да използва чипове на Samsung и февруари другата година, примерно да използва чипове на SK Hynix. Взимайки памети от едната година и купувайки памети от другата година, въпреки че са един и същи модел, едно и също SKU, нали, SKU е една специфична номерация на артикулите, може да се окаже, че даже сме го имали като опит, слагаме ги и машината не работи, защото паметите са несъвместими, защото са тотално различни чипове. Така че тук не е задължително да имате проблеми, почти задължително е, че ще имате проблеми, ако се опитвате да ги подкарате на по-високи от JDEC скоростите, нали, това са XMP профилите или Expo профилите, там почти е сигурно, че ще има някакви проблеми. Като цяло DDR5 е супер нестабилна платформа, дори и само с две памети. Какво остава пък те да са от различни производители, пък ако искате да сложите и 4 памети, там нещата стават изключително неприятни. Еми аз само това мога да кажа. Ако не искате да играете на лотария, вземете си просто един кит памети и не се занимайте с глупости. Може да тръгнат добре, две тотално различни плочки на тотално различни производители, но има ли смисъл да го правите това? По-скоро не. Правил съм си експерименти и с двете платформи, и с Intel, и с AMD, но само за момента при AMD ми се е случвало кит памети да не работи. Тоест изобщо да не се харесва. Четирите слота ги запълвам и се оказва, че т.е. те са два кита, 2 по 16 и се оказва, че едната 16, т.е. двете осмици не искат да работи с другите. DDR5 ли е дъното? Не, 4 беше. Тук има и едни други особености, зависи дали е еднослойна платката, т.е. чиповете дали са от едната страна, дали са от другата, също зависи обема памет. Колкото повече увеличаваме обема памет, това имаме memory контролера, който е в процесора. Също идва силициевата лотария. Да. Твоя процесор дали е с добър контролер, долу примерно нареждаме 4 машини за тестове, едната 4 AMD-та, едната не иска да работи, а са паметите и дънните платки и процесорите са едни и същи. И буквално се получава, че трябва да въртиме китове, накрая може да се наложи да завъртиме процесор, за да оцелиме тази прословута комбинация, симбиоза, нали? Всичките неща да работят, като единственото условие, нали, че ние се опитваме да извадим оптималния перформанс, т.е. да работят не на JDEC, не на 4800, не там на 5200, нали? По-скоро да работят в зони, които са около 6000 мегатрансфера, където започват, нали, проблемите. Да, значи аз само някои неща искам да допълня. По принцип хората, които го задават този въпрос, защото ясно е, че когато сглобяваш чисто нов компютър, да, няма никаква логика да сложиш два различни комплекта от две различни производители. Това, което хората всъщност питат е, когато примерно са си купили компютър, който има, да кажем, 2 по 16 гигабайта, как съм аз, нали, защото се прецаках. С 2 по 16 има 32 гигабайта DDR5, примерно. Искат след време, сега това е невъзможно, защото, нали,
но искат да, примерно, да качат на 64 и са минало е време, откакто са си купили компютъра и вече те се сблъскат с проблем нали, да намерят точния комплект памет и дали ще проработи с друг комплект памет и дали трябва да търсят, или пък много хора искат втора ръка за по-евтино, нали? И когато е втора ръка е много по-лесно да намериш какъв да е комплект, отколкото да намериш точно същия модел, точно същата година и така нататък. И аз този въпрос съм го имал и в канала и съм, нали, моят отговор по принцип е най-добрият вариант, нали, е да си намерите абсолютно същия модел или да разкарате тази RAM, която имате и да вземете 4, които са ви от същия модел, нали, които от един и същ модел, нали, на който много хора ми спореха, това беше още в ерата на DDR4, и DDR5 още не беше изобщо съществуваше, но ми спореха как нямало проблеми, нали, как всъщност те са си слагали от различни марки, нали, е важно да са със същите параметри, няма значение дали са същите марки, което нали, това си е малко лотария. Може да стане, може и да не стане. И освен това, както ти каза, ако просто си го сложиш на дефолт, честотите там, които ти тръгват, които бяха 5 и 3... Не, за DDR4 беше... За DDR3 2000. много зависи, защото в поколението DDR4 имахме памети, които палеха на 233, на 233 и 2666. Да, на 266, точно така. В повечето случаи да. Числото на дяла. Значи ако е на 266 и ти просто не си ги слагаш XMP профил или Expo профил, няма проблем, най-вероятно дори да са шанса да има проблеми значително по-малък. Но ако искаш да си ги сложиш на това, вече шанса да не стане значително по-голям. Това е, че тук... Но затова хората го питат. Хората го питат, защото те си имат компютър, който си го купили при 5 години и искат да го апгрейднат, искат да му сложат още памет и сега вече им е трудно да намерят точно същата памет. Проблема е, че ако им дадеме съвет, нали, няма проблеми, купете си втора употреба памет, там нямаш никаква гаранция. В момента, в който вземеш тази памет, ти не мога да я върнеш после на човека, т.е. тези пари отиват по дяволите. Така че, може би другия съвет, който ти даде, разкарате тази памет, продавате такава и си взимате по-голямия обем, който и върши или втора употреба кит, но да е кит, да е от две една. И друго нещо, което пък също за хората, които сами си сглобяват компютри, което не е точно във връзка с този въпрос, но е нещо, което е препоръчително, винаги си гледайте, когато си избирате дъното, гледайте в сапорта на дъното, има сапорт лист на паметите. Дали точният конкретен модел, който ви искате да имате, го има в този лист. Не защото друг няма да тръгне, но просто защото този със сигурност ще тръгне. Нещо там го има в сапорт листа. Иначе рискувате. Този въпрос е малко и релевантен, защото в момента никой не може да си позволи. Да, между другото. Така че продължава напред. Къстъм кабелите са излишни. Аз съм така, защото нали, човек, който най-вероятно е написал това твърдение, човек, който на него сигурно и кутията му е излишна. Той може да се го залепи отгоре на тавана в компютъра и е спестил 50 евро и всичко касетка от домати съм виждал, зависи много каква ти е машината. Сега, ако ти правиш бюджетен билд, нали, да дадем пример миналата година, защото в момента бюджетен билд и такова понятие много не съществува, нали? Мини компютър. Хубав. Да, правиш нещо, да речем за 500-600 евро на старите цени. Там къстъм кабели, да, излишни са според мен, защото ще ти ускъпят допълнително конфигурацията, зависи какви. Защото има и стример къстъм кабели, които струват доста. По-скоро аз тук бих апгрейднал някои от компонентите за малко повече перформанс, ако го на много стриктен бюджет. Но има и другата крайност. Сега, ако билдът ти е нещо 50-90 и тук гоним някаква визия в аквариум, бяла машина или каквато и да е машина, или просто искаме да напудрена, тогава къстъм кабелите никак не са излишни, ми просто добавят допълнително акцент към конфигурацията и я правят да изглежда много по-завършено. Така че това е моето мнение. За мен визуалният елемент е нещо чисто субективно, така че дали са излишни или не са излишни, всеки сам трябва да си прецени за себе си. Някой може да иска да гони абсолютно перфектна визия, друг може компютъра му да се вика под масата и да е в изцяло затворена кутия, където да не се вижда абсолютно нищо и тогава де-факто няма да има почти никакъв смисъл, освен ако вече не говорим за това да смениш буклучави кабели с някои, които са доста по-високо ниво, но иначе за чисто визуално няма нещо, което знам колко. Общо взето всеки сам трябва да се прецени дали му харесва или не, дали има смисъл. Аз също съм съгласен с вас. Като цяло този въпрос може да се обобщи като има ли смисъл да се инвестира в визията на PC-то или не, защото това е въпросът. Дали ще е за кабели, дали ще е за RGB, дали ще е за по-хубава кутия, защото кутията ти може да струва
50 евро, може да струва и повече. Но и това вече всеки си го преценява сам и конкретно кабелите имат значение за цветовата, нали, за цветовата схема на PC-то. И цялата идея на кабел е просто цвета му да е различно от това, който идва с захранването. Макар че наскоро правих една конфигурация, която дойде с бяло захранване и с бели кабели по дефолт. Нали? Да. Но да кажем, в повечето случаи кабелите черни, ако искаш да са друг цвят, си ги правиш, но и си взимаш други кабели. Това е. Но това фактически е по-широкия въпрос да служава ли си човек да влага в визия. Аз лично съм си вложил на новия компютър малко в визия. Нали? Не съм прекалявал, но за повечето хора геймърската естетика и това да си направиш сетъпа да ти изглежда яко, нали, си има значение. За някои хора може да няма. Това няма как да отговорим. Аз за това казах, че не съм съгласен, защото за този, за който ще си ги купи тия кабели, има значение. Нали? Тук можем отново, нали, да проведем една война между кое е по-добро, Mercedes или BMW. Нали? Буквално няма правилен отговор. Да. Примерно за бизнес приложение на една конфигурация няма много смисъл от къстъм кабелите. Даже някои от хората напоследък търсят кутии с метални панели, то няма на пазара. Нали? Да са адекватни кутиите. Нали? Повечето хубави кутии, които нали, примерно искаш да сложиш висок клас workstation, почти всичките, поне на българския пазар, са с стъклени панели и вече дори и такива няма. Така че, примерно за бизнес приложения няма много смисъл от къстъм кабели. Напоследък се забелязват тенденции, в които по-високия клас захранвания от 750, по-скоро 850 вата, Gold варианти вече си идват с къстъм кабели, които са си фабрични. Също така определени производители на захранвания влагат малко повече усилия и кабелите, които са им 24 пиновия и другите са дори да са силиконовите или гумени кабели, така да ги наречем, са подредени. Докато други производители въобще не им пука и кабела е така. Нали, и е кетчуп и горчица. Кетчуп и горчица, нали, вече за щастие почти няма боби да чукне на дърво. Ти май не си ги подреждал захранванията по най-ефтини на сайта. Почти няма. Ние поне ние с такива не работиме просто. Да. Това е, че дори самите производители се опитват да вложат малко повече в техните продукти от, деца вика, от завода. И си имаш някакъв тип вече оформени чисто дизайнерски кабели. Но все още не може да намериш примерно захранване с лилави кабели, което да ти дойде от фабрика. Той дори и с бели да го имаш, пак белите бели се нямат същата форма, която къстъм кабелите имат. Те са плетени, застава много по-плътно. Там винаги е малко по-сегони кост. Тоест цената да е по-ниска и кабелите никога не са като истински къстъм кабел. От един сегмент нататък, където има вече доста повече стъкло, RGB елементи, това, което виждаме, че хората не правят просто компютър за игри, а те си правят стъп, в който си прекарват приятно свободното време, редат си някакви неща на стената, като присъствам като гост в фабриката, хората си правят падове, рисуват си някакви неща, фигурки си слагат. Къстъм кабел е много готин акцент и на фона на това, което струват, нали, повечето неща вътре в машината, не струва чак толкова много. Нали? На фона на рампаметата това е нищо. Падат и за мишката, периферията, нали, могат да са в пъти по-скъпи, отколкото един къстъм кабел. Хубавото е, че при определени производители се продава само един къстъм кабел. Не е нужно да купуваш целия комплект и може да си сложиш едно акцентче, което да довърши. Сега ти си сложил вътре хубава готина фигурка, направил си сетъпа и там седи един такъв гнусен кабел, нали, който го виждаш. Ти си го фанал с велкро, защото той има и екстеншън. Особено за видеокартите, ако примерно ползваш по-старите 8-пиновия стандарт, който нали, все още си е... Нали, за AMD, примерно. Не, има го и за Nvidia. Въпросът е, че той си е все още използваем. Много от по-евтините захранвания там е с двоен кабел, който с 2 по 8, който е отвратителен. Да, излишното ти трябва да го хванеш някъде и който седи като някакъв буца просто. Да не говоря, че и на съвременните кутии, които напоследък все повече ползват хората, тук имаме. Аз затова соча на там, защото има такъв. Зрителите трябва да си го представят. Ако не вържеш този кабел, нали, в двойния, който е, примерно, ти имаш 50-60 или 90-60 XT, тебе ти трябва един 8 пинов. Втория, който виси, ако не го вържиш, то имаш
шанс да опре в Може да вентилаторите. влезе в долу. вентилаторите. Да. И не изглежда добре. А един такъв кабел, примерно, е 15 лева. Да. Нали, което, ако купуваш само единичен кабел. Добре. Алекс, ти си. Хардуера се охлажда по-зле в бюджетна кутия, отколкото в скъпа. Това е супер относително. Това така съм малко с... И аз съм така. Но да кажем, в случая гласувам не, ще обясня защо. Добре. Ами, в голяма част от случаите, поне това, което аз имам като опит с хардуера и с скъпите и с ефтините кутии, съм получавал доста по-добри резултати в кутия, която е с адекватен Airflow дизайн. Ако примерно съм с въздушно охлаждане, то дори с водна съм пак, защото има случаи, в които дори и супер скъпа кутия е доста рестриктивна от към Airflow и по този начин не може адекватно да се охлажда, не може адекватно да минава въздуха вътре през компонентите. Така че дали ще бъде скъпа или ще бъде ефтина, поне според мен и това, което аз пак казвам имам като опит, е, че зависи какъв е дизайна, как е проектирана самата кутия. Да, съгласен съм с теб. Няма да добавя. В смисъл, аз обичам кутии, които имат хубава предна решетка. Попадал съм на много хубави, сега няма да цитирам конкретни модели, но съм попадал на много хубави така относително бюджетни кутии, които идват си с вентилатори, имат си хубава предна решетка, която не рестриктира по никакъв начин въздуха, имат си отгоре, нали, където може да си сложиш или водно, или допълнително вентилатори. Като цяло няма причини тази кутия да има лошо охлаждане, само защото, примерно, не е от най-скъпите. Така че аз съм съгласен с теб. От друга страна има скъпи кутии, които там други неща се гледат. Да, но пък има и ефтини кутии, които също могат да бъдат... Има ефтини кутии, които си... Да, ако кутията е предназначена за офис компютър, обикновено там не го правят да е много... Там не се и налага да има много охлаждане в много случаите. Откъде да започна? Сега, въпросът така зададен е много общ. Нали, трябва да дефинираме какво значи бюджетна кутия. На базата на моя опит, нали, с конфигурациите, бюджетна кутия е нещо от рода на 30 евро. Нали? Не, може и малко повече. Познавайки клиентите, които пазаруват, защото ние му казваме на клиента, нали, тази кутия, която сте избрали, нали, не е подходяща за билда, който правите, и той казва, аз искам нещо бюджетно, и ние му предлагаме нещо, което е примерно 60 евро, и той казва, това ми е много скъпо, искам по-бюджетно. Проблема на по-ефтините кутии, които са там в бюджети около 30-40 евро, е, че много често те са с рестриктивни панели. Те са малко по-стара концепция. Другото, което е, дори като качиме малко ценовия сегмент, въпреки че кутията примерно е с хубав airflow, т.е. има меш, нали? Да. Теоретично може да проведе въздуха, комбинацията на вентилаторите, които са сложени вътре, е абсолютно неадекватна. И ако сложиш малко по-мощен хардуер, реално файда, че имаш възможност за Airflow, защото просто самите вентилатори, да, подвеждащо е. При скъпите кутии там зависи от моделите, или тук пак ще говоря на базата на нашия опит. При скъпите кутии в повечето случаи имаш много повече възможности. От теб зависи като билдър или като човек, който си прави конфигурация, така ще го комбинираш, защото може да имаш най-добрата кутия, примерно, която поддържа 10 вентилатора, и само това, че ще сложиш един вентилатор, автоматично я прави лоша кутия, защото вътре се образуват топлинни джобове и съответно тя не си върши работата като така. Някои хора си мислят, че голямата кутия е добра за билдовете, но нали, ние можем да докажем и обратното, че някой път по-малките кутии могат да отвеждат въздуха, т.е. да вкарват въздух и да го изкарват по-бързо. Да. Много е важен въздушния поток, и проблема на ефтините, на бюджетните кутии, че те слагат вентилатори колкото да има. Някой път чисто... Да, но ти можеш да смениш вентилатори в някакъв момент. Да, но... може да я вземеш, и ако такова, може да махнеш ти ефтините и да сложиш някакви други. Практиката ми показва, че много малко от хората го правят. В крайна сметка, ако взел кутия, дали бюджетна кутия, какво си представят като чуете бюджетна кутия? 100 лева... Не, като изображение какво си представят? Аз си представям Segotep Racing, не знам дали знаете, една отвратителна кутия, сигурно струваше 20 лева преди.
Нали, това е отвратително нещо. Нали, Да, има много гадни кутии, бюджетни кутии. Но има и хубави бюджетни кутии. Примерно Deepcool Matrix 55 и 35 мисля, че бяха моделите. Супер ефтини, сега не знам колко струват, преди бяха под 100 лева бяха тия кутии. Има за под или около 100 лева кутии. Това имах предвид. Аз, които са сравнително файн. С сравнително добри вентилатори. Около 100 лева и малко отгоре вече е по-нормален бюджет. Защото има и кутии за по 300 лева и аз за това казвам, че за това имам предвид, че... Той има и такива за по 300, които нали, не идват с вентилатори и ти пак ако подбереш грешните вентилатори или въобще имахме един такъв случай, един приятел дойде тук нещо, компютъра му се рестартира, постоянно прегрява и какво направил нашия? Той е направил конфигурацията от всякъде да изкарва въздух. Да. Всичките вентилатори така са обърнати, че се изкарва компресия. Само пул. Не е пуш-пул, е само пул. И ние такива се чудиме, гледаме. Спомняш си го този случай? Това беше преди няколко години. Даже обичам двата вентилатора на Dual Tower охладителите. Един срещу друг. Но това е незнание. Нали, идеята и на нашия канал с и другите видеа е в крайна сметка, колкото може на базата на нашия опит да върнем на хората. Това, че някой не знае, не значи, че не може да го научи. Това нещо и да го коригира. Дори и сега да му е така конфигурацията, завъртете ги двата вентилатора да са в една посока. Така че тук по-скоро въпросът трябва да е такъв, да внимаваме ли, купувайки бюджетна кутия, да не се изпържиме, нали, че може да не охлажда добре. Така че да, внимавайте, когато си купувате бюджетна кутия, защото може да се окаже, че трябва да докупувате още неща, за да... А пък и скъпа също, защото тогава още повече боли. Ето, да не се окаже, че примерно... този въпрос е наистина малумен. Както повечето хардуерни въпроси, между другото са малумен. Добър беше въпрос. Няма значение в кой PCI слот е монтирана видеокарта. Аз мисля, че все пак е по-добре да бъде монтирана в първия PCI слот. В момента не мога да обясня точно защо беше така. Имаше нещо. Да. Но аз винаги си го монтирам в първия PC, в смисъл отгоре надолу първия, най-близкия, който е до процесора се едно. Така че да, слагаме си го в първия PCI слот. Преди години нямаше значение, но... В момента има ли? Да, съвременните видеокарти се ползват от повечко PCI ленти и съответно първия слот много често той е опроводен повече, чисто механично, да. Другите слотове, да кажем, той е по 16, да кажем PCI 4 по 16, това значи, че е опроводен напълно. Има... При по-ефтините дана, другите са по 8, примерно или по 4. Въпреки, че са 16 слотови става въпрос. 16 пинови. Просто по-малко PCI линии има. Самата пластмаса е тук... Те някои видеокарти вече не са 16 пинови, но това е отделено. Примерно 50-60 е реално там тя се води с по-малко ленти, но е Gen 5 и ако ме сложиш на неправилния слот или на правилния Gen, реално търпиш наказание. Но това, че имат дълъг слот на долните нива на дънната платка, не значи, че той е опроводен и съответно, слагайки там картата, тя ще работи, но скоростта й ще падне драстично. Това нещо е свързано и с изкуствен интелект, хората, които искат да слагат повече от една карта. Има определени дана, които имат множител, който могат да превключват, защото в крайна сметка броя PCI ленти идват от платформата и от процесора. И те трябва да бъдат разпределени както за видеокартата, за SSD-тата, за USB-тата и за всичките други неща, които са свързани. И там, примерно, да кажем, имаме 20 PCI ленти, които трябва да бъдат разпределени на всичките устройства. И слагайки две видеокарти, които искат 2 по 16, няма как да стане. Нали, при положение, че имаме 20 ленти и затова се разделя, примерно, такива по-скъпи дана могат да разделят на 2 по 8. Да, пак има наказание, да, но могат да работят. Така че има значение къде слагаме видеокартата, особено говорейки за съвременна платформа и то съвременна последните 6-7 години. Нали. Преди години по-скоро може би нямаше значение, аз вече съм и позабравил. Сглобяването на компютри трябва да се случва от специалисти, по-скоро не. Но... Трябва да сте специалисти до известна степен. Да. Най-малкото трябва да сте се пообразовали малко, защото сме виждали всякакви работи, завити дънни платки с рапитки, SSD-та на скоба, нали, огънати, защото не са използвани оригиналните захвати. Той изкривява пространство. Може цяла отделна тема да се направи за грешки при изглобяване на компютри. Това сме го правили, предполагам и вие сте го правили.
Но да. Включително базици, нали, мемета, такива SSD-то, NVMe-то сложено в SATA конектора на загряването, нали. Най-малкото човек трябва поне да има общи познания. За съжаление, това, което виждаме като тенденция е, че се разчита на ChatGPT и другото, което не се четат опътванията. Не във всяка, примерно, дънна платка или нещо има вече ръководство хартиено, но има QR кодове и линкове и човек може набързо да прегледа какво ми трябва, каква ми е комплектацията, особено когато става въпрос за охлаждания. Там има едни особености, които ако не сложите правилните дистанционери и винчета, може да повлечете, разбите, както са AM5 дънните платки, на тях бекплейт е интегриран и ако прецакат разбите, реално цялото дъно трябва да се търси нов бекплейт, което е абсурдна ситуация, нали, при изгубяването на нов компютър. Кривенето на пиновете, това е повсеместен. Случвало се хора да си завинтват дъното директно на... Това вече не се случва, мисля, че вече няма такива кутии, но преди имаше директно върху ламарината без втулките, така, че тук, което може да направи късо. Отговора не е нужно да сте специалисти, но трябва да се информирате, преди да сгубявате нещо, което особено при съвременния хардуер има едни особености, които ако не го направите, може да си изпогорите нещата и тогава никой няма да ви признае гаранцията, ще трябва, нали, да в предвид цените, които струват хардуери. Така, може би ако до сега не сте сгубявали компютъри и сте чули това, което Алекс ви е казал, сте си казали, вау, това е някакво ракетно инженерство. Но всъщност не е нужно да знаете всичките тези детайли, нужно е да спазвате няколко елементарни правила, когато бидате конфигурация и да гледате няколко туториала в интернет, буквално за да разберете как се случват нещата. Или наш стрим. Или наш стрим, Алекс го прави четвъртъците на живо с POV, буквално виждате от неговата гледна точка как сгубява машината. Тук, нали, по-скоро проблема е, че има много богат асортимент от компоненти, има някои специфики, някои конкретни водни си имат, нали, различни начини да се монтират върху дънната платка и не само, нали, много различни компоненти по различен начин се монтират, но всичко е толкова лесно и наистина, ако се прочете просто опътването и се внимава, няма да допускате почти никакви грешки. Тук аз ще дам един пример. Ето, аз не знаех. Това е едно от първите видеа, които правихме. Също тогава беше още в моя канал за Desktop BG, от първите видеа, които бях направил. И тогава беше излезъл един нов продукт на пазара, течен метал, нали, термопаста. Звучи ми като проблем. На която аз не прочетох инструкциите. Да, това е един от най-големите ми гафове. Нарочно съм го оставил и сме, нали, написали в видеото хората да не правят това. Защото бяхме сложили алуминиев охладител. Супер. И алуминиев охладител с... нали, то си има едни огромни букви написани, не използвайте алуминиев охладител. Аз го взех, просто сложихме алуминиев охладител на конфигурацията и то след може би около година тя се прецака тотално. Алуминиев охладител деградира. Една година издържа с алуминиев охладител, но той тотално деградира и това отново от невнимание. В смисъл skill issue е. Сгубяването на компютри в принцип е доста готино хоби и е нещо, което смятам, че всеки трябва да може да прави сам, не е като това да си ремонтираш двигателя на колата, много по-лесно е да се борави с компютрите и сега като вече има стандарти за почти всичко, нали, едно време всички викаха, тази видеокарта съвместима ли е за това дъно? Това е един такъв много дърт въпрос, защото ни бяха AGP и PCIe. Вече няма такова нещо, вече почти всичко е съвместимо с другите неща. Тази видеокарта съвместима ли с този процесор? Да, много ясно. Нали, стига да имаш дънната платка ти съща като, нали, има същия сокет като процесора, няма да има проблеми. По принцип, сгубяването на специалист винаги е свързано с по-малко проблеми. Отиваш, взимаш и, нали, ако е правилният специалист, би трябвало да вземеш готов продукт, а не... Защото самото сгубяване не е целият процес. Нали, след това има настройки, за съжаление при новите платформи има несъвместимости и много често ти си изгубил правилно нещата, ама нещо не работи и почва едно лутане, търсене, четене на форуми на стария компютър, нали, как да го подкараш новия. Нали, редовно го виждаме това нещо и в и наши клиенти, които са си купували компоненти или пък такива в чужбина, които се опитват да си подкарат. Така че е достатъчно сложен процес, за това ако нямате време, нали, по-добре
дето се вика дайте малко от бюджета, за да го направи специалист, защото проблемите, които биха възникнали при сглобяването на настройката, са негови проблеми, не са ваши проблеми. Нали, ако нещо има несъвместимо с паметите, той ще се бори, а не вие да се тюхкате, искате да си пуснете GTA 6. Кога ще излиза? GTA 6 и си сглобявате новия компютър, защото аз съм сигурен, че много хора ще си направят нов компютър. И сглобявате го и бам, GTA 6 само за PlayStation. Не, и го сглобявате и той компютъра ви не пали въобще и вие са се тюхкате и искате да сте един от първите, който е играл GTA 6. И той играе GTA 5,5. Да, до той въобще не пали компютъра, така че тук хубаво е да знаете някакви неща, но ако нямате времето и също е хубаво да имате и някакви инструменти. Не става с ножа от кухнята, нали, да завивате винтовете. Хубаво е да имате някакви базови инструменти. Хубавото е, че за един компютър ви трябва буквално 3 неща. Отверка и макетно нощче общо. Да, два вида отверка, нали. Даже при новите дънни платки и това може да не трябва, защото те са на щипки, особено ако от по-високия клас и ви трябват, дето се вика, една отверка и макетно нощче, за да сглобите един компютър. Така че много инструменти не ви трябват, но трябва поне да имате, нали, правилната отверка, за да не размажете винтовете, да не ви отплесне върха на отверката и да съдерете чисто новото си дъно за 700 и нещо, нали, лева, евро и... Въпросът всъщност е с много лесен отговор. Трябва ли да сте експерт? Ами не трябва, обаче после пък ще се живеете с решенията и с действията, така че правите си избора дали ще се разчитате на някой да ви го сглоби, дали вие ще си прочетете, както се казва, добре урока, за да си го сглобите както трябва, или ще решите на усет, не се вика vibe driven, просто да го направим по някакъв начин и после GTA 5,5. Да. Така че... Аз освен да допълня, когато аз трябваше да си сглобявам първия компютър, което вече беше доста отдавна. Това, което направих наистина, както казваш, ти изгледах доста туториали в YouTube, запознах се много детайлно с частите и дали са съвместими. И вече при самото сглобяване си спомням, че обърнах голямо внимание на книжката, която тогава имаше книжка. Да. Сега си го гледате в PDF формат. Но обърнах голямо внимание на книжката на дъното, изчетох всичко, кое къде се слага. Нали? И така нататък. И според мен, ако подходите сериозно към нещата, в смисъл направите си сериозно проучване, шансовете ви са, че ще се получи. Ако наистина не ви се занимава, тогава по-добре, както останалите казаха. Хубаво да си го вземете готово, защото скъпяването няма да е кой знае какво. И проблемите не са ваши. И проблемите не са ваши най-вече. Да. Аз и съм. Така, All-in-One водното охлаждане може да протече и да гръмне компютъра. Оле, майко. Теоретично да. Всяка седмица... Теоретично може и билярдна маса да падне отгоре върху мен в момента. Всяка седмица се боря с... Така, може да протече и да гръмне компютъра ми, не. Ако въпросът е зададен като може да протече, винаги може да протече. И да гръмне компютъра обаче след като протече. Но дали се случва, по-скоро не. Аз ще гласувам да, просто за да... Ти смяташ, че ще гръмне компютъра? Какво означава да гръмне? Нещо от хората, като казват, нали, гръмне компютъра... Така голяма експлозия с огън, дим. Щупени прозорци. Не в буквалния смисъл, но може да изгори, ако се намокри нещо. Да, но той просто кой ги задава тия въпроси? То не е, то е твърдение, то даже не е въпрос. Твърдение. Това се среща наистина. В смисъл, аз да започна да отговарям, защото аз казах да. Ти си най-разпален. Смисъл, по принцип е хубаво да се поглежда, доколкото знам, това е към добрите практики, да се поглежда дали няма от време на време течове или дали не е тръгнало да самия маркуч нещо да му става. Знам даже, че се част от като си занесеш на профилактика ги гледат тия неща. Не знам как разбира дали мога да протече или не, но по принцип OEM, тези, които са all-in-one, нали, девайсите, има някакъв шанс, не ми се е случило лично на мене никога, но има някакъв шанс да протече. По принцип течността, която е вътре, се води, че би трябвало да е деионизирана, така че би трябвало, нали, това до някаква степен да ви спаси, обаче от друга страна няма никаква гаранция, защото водата се замърсява като потече и вече спира да е деионизирана. Да, ако има прах по платката, нали, той може да... И де-факто това, което не е изключено да стане, ако се спука едно водно охлаждане, е да изгори дъното. Мисля, няма да е някаква, може би, масивна експлозия, нали, както е написано там, но да се повреди, такова да има някаква щета, според мен не е изключено. Така че аз заради това гласувах за да.
Не знам вие. Тук според мен, нали, това може и така да е. Ти това... такъв прочит имат, че, нали, гърменето е преувеличено, имат предвид както хакерите, като, нали, удариха системата, нали, винаги са такива думи използват, които са... Според мен това думата изгърмян е по-скоро, нали, образно казано, но дали може да се повреди? Може, според мен, също нещо, което са така от практиката. Знам, че в по-старите, нали, ако се върнем назад в миналото, по-старите водни охлаждания беше по-голям шанс това да се случи. Сега като че ли по-рядко става, но не знам. Според мен не е напълно изключено това да стане. А и даже е хубаво да се поглежда от време, защото може да е тръгнало леко да ликва. Нали? И вие да го забележите. Давайте. Аз даже, не знам тук Алекс по-скоро да отговори и аз да го питам него. Къстъм водно, спрямо all-in-one водно, кое има по-голям шанс да протече? Къстъм водното има по-голям. Значи, понеже аз правя къстъм водни, ти искаш да ти кажа нещо. Задължително ще протече. То там дори не е въпрос. Не. Там знаеш, че ще протече и го мислиш с идеята, че ще протече. Ако къстъм... Ти го планираш. Ако къстъм водното, тук, нали, трябва да дефинираме, нали, че къстъм водните могат да бъдат два типа, нали, с меки тръби и с хард тюбинг. Масово в момента в сървъри, в AI се използват водни охлаждания, които използват, нали, почти същите маркучи, които използваме и ние. Използват се бързи връзки, опръстени, там също така се използват и специални вакуумни системи, ако някъде все пак има пробив, защото може техника да пробие маркучите без да иска. Там има специални вакуумни системи, които буквално показват, че има проблеми, не позволяват на течността да изтече. Такова нещо AlphaCool също има направено за къстъм водните, но моята практика или поне машините, които аз съм правил и са минали през мене като къстъм водни, нямаме нито една, която да е протекла по такъв начин. Без физическа намеса, това е много важно. Имали сме един такъв случай, който се оказа проблем самата видеокарта и това, че производителя е сменил типа пластмаса на тръбите. И това, което се получава не от самата течност, която тече вътре, че се размекват тръбите, а самата видеокарта, примерно клас 3090, на която и чиповете бяха на гърба, грее адски много и тръбите, които минават близо до гърба на картата, буквално умекват и се разкачат от опръстените. Включително драстично изтекла течност, но това е нова система. Драстично изтекла течност, артефакти на клиента, забивания на компютъра. Компютъра идва. На компютъра нищо ли му нямаше от течността? Има проблеми в момента, когато е работил. След като идва... Има преди, че след като се е намокрил. След като се е намокрил, всичко се измива. По принцип течността е с деионизирана вода. Вътре има инхибитори и такива неща, които и примерно гликол, които не е гръмно. Да, които не провеждат електричество, но все пак малко електричество може да протече между два елемента или един елемент плюс и минус. При видеокартата няма чак такива големи волтажи вътре в нея, нали, защото върху нея беше изтекло. След измиването, почистването на видеокартата и изсушаването й, тя проработи. При този клиент се случи втори път това нещо и в крайна сметка при третия път направихме специален щит, който да предпазва загряването. Но реално и при двете протичания нямаше проблем за хардуер. За all-in-one водни, защото говорим за къстъм. Да продължа. Аз имам въпрос за къстъм също. Да продължа. При къстъм водните с силиконови или гумени маркучи, които са ZMT, които са индустриалните, там връзката е толкова здрава, че буквално трябва някой да се среже или да продупчи маркуча. Той е много дебело, много трудно може да дефектира. Реално там връзката на силиконовия и ZMT маркуча е по-добра, отколкото на хард тюбинга. На хард тюбинга разчитаме на едни опръстени и това, което аз ви споменах е, че при нас
се промени диаметъра на тръбата, омекна тръбата. Да, това от температурата. Да, докато при силикона и ЗМТ-то това нещо няма как да се случи и връзката там е буквално като на автомобилна сглобка. Трябва някой, даже като махнем контрата, отгоре има един пръстен, който е контра, там буквално някой път не мога да извадиш маркуче и трябва да го цепиш, за да можеш да го разкачиш. Толкова е здрава връзката. Вътре няма налягане, няма температура драстична като при автомобилите. Температурата се движи в зоната на 40 до максимум 50 градуса. Като 50 градуса на водата е твърде много вече за системата, но е нищо за маркучите. Да. Силикона му трябва много над 100 градуса, нали, нещо да почне да се размеква. При All-in-One водните опита ни показва, минали са хиляди през нас, сме сгубили и също, нали, още че и повече сме продали в магазина. От 2019 година няма протекло водно. Mm-hmm. Проблема, който е на All-in-One водните е вътре се задръства системата, защото не са измити хубаво радиаторите. И също, че се изпарява водата? Изпарява се водата, но това не е толкова проблем. Там става по-бавно и в повече случаи компютъра и водното си морално устарели. Да. По-скоро проблема е ако се задръсти системата, защото cold plate при All-in-One водните е с много по-финни ламели, отколкото на къстъм водното. И там малко бокулчета да има, те се загнездват и съответно се намалява капацитета на охлаждане. Това, което се вижда при ефтините All-in-One водни, е в повечето случаи не е измит хубаво радиатор. Самата система работи добре, помпите са хубави, cold plate-овете са хубави, но просто някой не си е свършил работата по пътя. Което не значи, че автоматично компютъра гърми и всичко приключва. Това, че е запушено, не значи, че от някъде ще избие, нали, ще се разлее течност. Напротив, даже компютъра има защити, като почне да прегрява, почва да се гаси, да казва компютъра прегрява и тогава се разбира, нали, че има проблем с вече самата водна система. Хубавото е, че производителите, ако е в гаранция, направо сменят отново и не се занимаваш, но няма протекло, те са много добре, говоря за All-in-One. Последните, които съм имал проблем, са били на Cooler Master и те са от 2019 година. Там им изгниваше гуменото оплътнение. Точно моето беше на Cooler Master. Точно също. Вече не съм с него. Да, ама той е било стар модел. Да. Смениха се, вече примерно не използват... Даже като си го купувах, ми казаха да знаеш, че рано или късно протече. Ще протече, да. Даже вече някои от производителите не използват гумени оплътнения, а използват силикон, който по принцип затворен в тази система почти не деградира. Аз имам един въпрос, понеже ти каза, нали, че нямаш проблеми с къстъм водните. Да. По принцип това, което сме чували много е, че те изискват поддръжка. Тоест, че всъщност... това е сложното при тях, да. Поддръжката е... Не е защото почва да тече от някъде. Не, проблема е, че рано или късно тази течност деградира и в предвид това, че правиме, нали, по-интересни машини, които са с прозрачни тръби. Тоест цветем се. Личи си, да. Докато на All-in-One водното всичко е... Даже понякога се пресичат цвета между това се случва. Това ми беше въпрос, дали това е проблема. Но това, че се е пресекал цвета или се е деградирал, не значи, че то не работи ефективно. То, примерно, да кажем, то си охлажда, защото капацитета му, течността, примерно в едно All-in-One водно имаш около 200 мл. В едно къстъм водно имаш почти винаги около литър, че и повече. Особено ако имаш два радиатора. И самото количество течност, радиаторите и мощността на помпата, помпата в къстъм водните е много по-мощна, тя може да преодолее много повече съпротивления. Дори да имаш някъде запушване, на нея не е чак такъв проблем. Практиката и в къстъм водните слагаме огромни радиатори, в другите производителите пестат. Малко са производителите като Arctic, които слагат по-голям радиатор. Радиатори. Да. И това в някаква степен допринася, нали, за по-добрия перформанс на водното. При къстъм водното можеш да избираш. При All-in-One водното в повечето случаи не. И един от най-големите проблеми на защо се запушват All-in-One водните рано или късно, защото използват алуминиев радиатор. Алуминия е
метал, който по принцип доста често и реагира с околната среда, с течностите, въпреки че е деионизирана водата, се получават едни окисления и особено като не е измит радиатора, това значи, че системата вътре не е чиста и може да започне тъй наречената галванична корозия, т.е. от едното да се прехвърля иони и метали примерно от алуминиевия радиатор към колдплейта и обратно. Защото колдплейта почти винаги 99,9% е меден. Тоест ние имаме различен метал вече в една такава система. Ако всичко е алуминиево, може би ще имаме по-малко проблеми, или ако всичко е медно, със сигурност ще имаме минимални проблеми. Но колдплейта няма как да е алуминиев, защото има много напрежение върху него. Самата помпа се стяга с много усилие и начина, по който го правят, за да е ефтин, при алуминий това нещо не е възможно. Затова се прави от мед. И вече там, съжалявам, стана много дълго. Сигурно 20 минути говоря, аз точно взим купата за ти. Има специфика, алуминия как отнема и отдава топлина, медта в някои отношения е по-добра, отколкото алуминия. Алуминия е добър за отдаване, но за приемане медта е по-добра върху процесора. Ти си, Алекс. Захранването няма значение, стига да е достатъчно ватове. Те не за друго всъщност хората са сложили и тази сертификация на захранванията и минават толкова много тестове и има различни класове захранвания с различни компоненти вътре в тях, които са и грейднати на различна температура, примерно една част от резистори, варистори и тем подобни неща. Та не е удачният вариант да изберете най-евтиния вариант за захранване, просто защото примерно пише на него 800 вата, тъй като има вероятност самата архитектура на захранването да е много кофти, откъм защита да не е добре издържано, откъм компоненти също така да не е добре и в даден момент какво ще пострада? Първо ще пострада вашия портфейл, защото ви е пострадала, да речем, видеокартата, някаква друга част от компютъра или абсолютно целият компютър, така че не е окей да вземете каквото и да е, само защото ги има ватовете. А и като я няма сертификацията, това, че примерно пише 800 вата не означава, че то ще успее да стигне изобщо до 800 вата. Той може да не е никъде близо до 800 вата, така че има си доказани производители, ревюта на захранвания се правят постоянно, те точно заради това се категоризират и по тиери захранванията, така че там едно от нещата, от които не трябва да пестите, когато сглобявате компютър, е наистина добро захранване, така че захранването има голямо значение. Ами ти го каза, аз общо съм съгласен с това, което той каза, само бих добавил дори за нещо толкова елементарно като шума, значи по-ефтините захранвания са по-шумни, примерно, освен всичко, което той каза, което няма смисъл да го повторим. На пазара последните години се забелязва изключително високо качество на производство на захранвания. Дори разни производители, които никой никога не е чул, изведнъж изваждат доста хубави захранвания. Това, което се оказва, че имаме тъй наречените платформи, да кажем Great Wall, Seasonic и така нататък, правят платформа, която различни производители, да кажем ги брандират кой да дам? Asus, примерно използват платформа на Seasonic. Corsair за определени захранвания използват платформа тяхна, за по-евтините захранвания използват друга платформа, която е от китайски производител. Както преди беше с Superpower, сега не знам как е, но други производители използваха като цяло, да, те си правят почти всичко, само за най-евтините не мога да кажа, но Superpower, примерно, те изпълняват и на други, точно, на други марки са като гръбнак. И тук това, което ако не се взима най-евтиното или някакво захранване, което е кетчуп и горчица, нали? Това е показател, че там са спестени много неща, само това, че са сложени цветните стари кабели. Повечето захранвания, ако са съобразени спрямо консумацията на машините, няма проблеми. Това, което забелязваме, нали, на базата на нашия опит е, има проблеми с инсталациите в къщите, в апартаментите, захранването не е като хората и определени, примерно компютри могат да имат проблеми с нестабилна работа, защото се задействат защитите на захранването или флуктуацията на захранващия му ток не е подходяща за него. И сме имали случаи, в която машината е нестабилна, т.е. примерно черни екрани или нещо такова, и само с смяната на друг
друга марка, друга топология, друга платформа, нещата се стабилизират. Имали сме случаи, в които даже съвсем наскоро Вени Фокс, който е гледал нашите видеа, имаше проблем, тя сменя жилището си и на двете места с новия компютър има проблеми. Накрая се оказа разклонителя. Тоест едно и също нещо, което ходи с компютъра и на двете места, защото тя казва, аз съм на ново място, нали, тук е друг ток, нали, не е също. И ние почваме да търсим и да питаме. Сега тук какво върви с този компютър и се оказа, че разклонителя е проблем. Хубаво казахте за сертификацията, но тя не е винаги, особено преди време бяха хванали определени китайски производители, по-евтините брандове, че си слагат лепенки 80 плюс, каквото им дойде. Напоследък има един друг човек, или по-скоро компания, Cybernetics, той е един наш съсед в Гърция, който много сериозно тества захранвания и съответно той си има собствена система за оценка на захранванията, както за шум, така и за ефективност и много често даже захранвания, които са маркирани като Gold, той им дава платиниум. Защото тук има и друго нещо. Не винаги това, което е написано на стикера, при 80 плюс Gold, е захранването 80 плюс Gold. Това по-скоро, в смисъл тези са за енергийна ефективност, да. по-скоро отколкото за... Обаче какво се оказва? Един производител произвежда 5000 броя захранвания и да кажем от тях 10% не могат да покрият платиниум стандарт. И за него е много по-лесно всичките да ги маркира като Gold. Маркира, да. Но това не значи, че вашата бройка, която вие сте взели, не е буквално да покрива платинум сертификация. И фактически тези бройки, които минават през него, като той се старае да тества всичко, което е най-популярно на пазара, вече даже и на самите захранвания, когато купувате захранване, ако видите Cybernetics, те са едни шестоъгълници, може да видите тази допълнителна по-адекватна сертификация. Тя е и за шум, също така при определен товар, нещо, което в 80 плюс го няма. Проблеми с захранванията като цяло ние не забелязваме, повече проблеми има с RAM паметите. Първо, че ги няма. Най-големият те не проблем. съществуват. Андро, ти си. Аз само ще кажа, не пестете пари от захранване. Да. Това е интересен въпрос, който даже са ни правили забележки, че не ползвам антистатична. Трябва ли задължително антистатична гривна при сглобяване? Аз лично никога не съм ползвал такова нещо. Така че аз ще гласувам не трябва. Но тук това, което аз знам като легенда така гласи, е, че едно време е трябвало и е било голям проблем. Сегашните компоненти имат по-добра статична защита и съответно не е чак такъв голям проблем. Въпреки това аз се дисчарджвам на радиатор или нещо такова в нас, нали, за да съм сигурен, че няма да го удара с ток. Но да, аз лично никога не съм ползвал, даже на по-ранните години ни правиха забележка, че защо не ползваш антистатична гривна? Да, при мен го има това нещо в стримовете, много хора са очудени, даже ние работиме на килимчета, които нали, теоретично, ма не всяко килимче генерира статично електричество. Много хора казват, вие как така сглобявате професионално компютри, пък не ползвате антистатични гривни. Едно от основните правила е, че когато ти работиш в някаква зона, потенциала на твоето тяло и на зоната е еднакъв. Ако нямаш някакви хиперизкуствени дрехи или някакъв генератор на статично електричество, не би трябвало да се получи голяма разлика между работната ти плоскост и на място, което ти седиш. Проблем би бил, ако се разхождаш и набереш статично. Се търкаш в килима, преди да го сгубиш. Да, или галиш котенцето. Докато си с вълнен свичър, нали? Тогава е хубаво преди да пипнеш компонентите да изравниш потенциалите или да се заземиш. Не винаги метала, който примерно тук може да имам метална пръчка, това не значи, че се заземявам, защото тя не е свързана с заземена. Обаче това значи, че аз пипайки я изравнявам потенциала, енергията, която има в мене и енергията, която има тук като статично електричество, така да го кажем, се изравнява. Нали? Тук са някой физик, сигурно ще ни поправиш, тия са какво обясняват. Тук, но да, но буквално
след като са изравнени потенциалите между моето тяло и това, с което работя, от тук нататък няма проблем. В момента, в който аз се отделя и отида някъде другаде, е хубаво да пипна масата или корпус, или в никакъв случай, нали, не е добра практика да се пипат платките. Ние избягваме колкото се може да ги пипаме, защото не само статичното електричество е проблема, ами те се омазняват, мазнините, солта, която имаш, окисляват се конектори и така нататък. Така че платките е хубаво се избягват да се пипат. Нали, някой ще каже, то трябва да се работи с ръкавици. Напротив, с ръкавици даже може да направите повече проблеми, защото по дънни платки неща има адски много остри конектори, не се усеща добре, може да изкривите пинове. Така че... пиновете на процесора най-вече, в смисъл, да. Ти с ръкавиците не ги усещаш. С ръкавиците не се усещат и затова много често се работи с горе ръце, но след като вече потенциалите са изравнени, правилото в повечето случаи, то не е правило, ами то си естествено, човек като хване някаква задача, примерно да сглобява компютър, той докато примерно не монтира дънната платка, той не се отделя от работното място, няма и за какво. Нали, тебе задачата ти е да сглобиш компютъра. Може да скрова TikTok през това време. Може, но TikTok да му е на работното място до него, за да не генерира статично електричество. Така че мога да го потвърда и в работната среда ние нямаме изгорели компоненти от статично електричество, заради това, че не носиме статична гривна. Най-готиното е, като видиш някой си сложи антистатична гривна и да си я носи като часовник. Антистатичната гривна трябва да е свързана с кабел, масата трябва да е със специално покритие, това специално покритие трябва да е свързано с един специален под, този специален под трябва да е заземен, така че само една гривна... Малко като си сложиш COVID маската, ма носа да ти стърчи отвънка. По същия начин, просто вместо да се слага тази гривна, както каза Андро, пипате се преди да работите по самия компютър или платка, където тя е разположена, по този начин изравнявате потенциалите и след това не би трябвало да имате никакъв проблем. Просто го сглобете. Сглобете с капания компютър, не си губете времето с глупости. По възможност не е върху мокета. Не върху мокета, върху маса, не обличайте изкуствени дрехи. Ако трябва, седете голи, ако сте си вкъщи, ако толкова ви притеснява. Погащи. Пипайте повече нещата около вас, докато сте голи. И не галете котенцата, защото те генерират статично електричество. И няма да има проблеми. Няма да в никакъв случай нищо да изгори така. Ти? Нямам какво да добавя. Общо взето. И да имате антистатична гривна, ако я вържете тук за етажерката, е горе-долу. Все тая. Просто минавате, разрежете се от някъде и... По тази лойка и тия устройства трябва да умират. Тези устройства също, а през ръцете ми всеки път, като пипнеш телефона, трябва да умре. Да, защото корпуса му е свързан с другите неща и трябва да умре. Абсолютно. И там през индукцията за бежичното. Да. И отиде в батерията, експлозия и AI-то протече. Аз съм сигурен, че за този въпрос ще има коментари отдолу. Ще спорят хора, които са сгубили примерно 2 машини, примерно вие двамата са сгубили общо, не знам, супер много машини. Така че... Той ако професионално ги сгубя, е сгубил много повече от мен. Аз само тия, плюс нали, за себе си и за някои приятели, в Канада сигурно около 100 машини. Пак е доста, аз съм сгубил общо 5, примерно, 6 машини. Верно е. Толкова, колко съм. Повече. Може за видеята да съм сгубил. За видеята става. За приятели не съм са повече сгубил, от 20 машините, които съм бил два. За приятели съм сгубил, може би, 10 машини. За мене си съм сгубил 2-3 машини. Това ще излъжа. Иначе в Канада наближават 100. В момента все още са по-малко от 100, но наближават 100 компютъра, които съм правил в моя канал. Но примерно ти, ако си... Аз вероятно, той е сгубил вероятно хиляди компютри. Ние тук като мацките има подкасти в Америка, където нали, питат какъв им е боди каунта, с колко мъже се спали. Неговия боди. Аз така срамежливо. Неговия кейс каунт е... PC каунта. Аз съм на следващото ниво там. Нали, имаше едно меме, дето се наредили SWAT тимаш, атакуват вратата и всички са левел 40 лева и левел 2 такъв само погащи развили с автомат. Да. Overclock скъсява драстично хардуера. Тук пак сме на... Чакай, скъсява драстично хардуера? Живота на хардуера, да. Okay. Тук пак супер позиция. Да. Супер позиция. Започвам директно. Зависи. Да, зависи. Дори това устройство се оверклоква фабрично от завода.
в момента, в който достигне критични температури, нали си сваля честотите или си има някакъв алгоритъм. Всички съвременни, устройства, свързани с, компютри, лаптопи, смартфони, таблети, всички тези устройства вече тенденциите са такива, че за да може един производител да се наложи на пазара и да покаже, че неговия продукт е по-добре, в някаква степен има оверклок и той е фабричен. Има алгоритъм, по който честотите и начина, по който работи устройството, първо работи на по-високи честоти, чак когато примерно има критична температура или не му достига енергия или достигне до някакъв друг такъв трешолд или лимит, започва да сваля честотите. Механичния или по-скоро статичния оверклок или оверклока, който ние можем да си направим, в повечето случаи при съвременния хардуер вече е доста ограничен. Защо? Защото пак споменавам от завода AMD, Intel процесорите, видеокартите на AMD и на Nvidia, те постигат достатъчно добри резултати с фабричното си клокване, нали, тъй наречените boost честоти. Нали. Да. Boost, приемете го, че е равно на overclock, но от завода. Ако си купувате видеокарта и обърнете внимание какви са базовите честоти, на които Nvidia или AMD ви гарантират, че ползвате тази видеокарта, ще видите, че те са драстично по-високи в реалното използване на тази карта. Може да извадите допълнително перформанс, ако говорим за ежедневно използване на един такъв компютър, но той ще е в рамките на 10%. Ние имаме лаптопи, които модифицираме, нали, точно с такава идея и вадиме допълнителен перформанс. В конфигурациите активираме Precision Boost Overdrive. В Intel имаме Boost, който беше Intel 200S в новите Core Ultra. На старите играеш с множители, с волтаж и с лимитациите, нали, като ватаж. Така че оверклока по-скоро не скъсява живота. Това, което би скъсило живота на хардуера, ако пипате настройки, които не разбирате какво правят, или четете чат GPT и той ви е дал грешните неща, тогава наистина може да си скъсите драстично живота на хардуера. Това, което забелязваме и по-скоро е свързано с процесорите, там много често ние като потребители можем да скъсим живота, защото не слагаме правилния охладител. Тогава процесора ни работи на по-високи честоти и съответно ние му съкращаваме живота, карайки го да работи, примерно постоянни 80 плюс градуса. Аз не знам хората, като чуят overclock, какво си представят, но наистина въобще не е това, което преди години може би сте чули някакви невероятни стойности, когато правите overclock на компонентите, защото вече толкова развита технологията, че самият производител out of the box го предлага продукта максимално бусна, така или иначе. Единствено с лаптопите можем да дадем пример. Имаме няколко max-outнати тунинговани лаптопи, да, и такива по принцип предлагаме. И там примерно нашите колеги бяха достигнали 20% буст спрямо стоковата версия на лаптопа. И това е пак в конкретни приложения, не нали, абсолютно на всяка. 20% звучи много добре и за да го направиш трябва да имаш знанията, трябва да имаш методологията това нещо да се случи, но и дори експериментирайки да повредиш хардуер и да му съкратиш живота, в повечето случаи това, което може да стане, е, че просто няма да е стабилна машината и след 5-10 минути просто ще се рестартира и ще набие си накрая или нещо подобно. Но това, не знам, според мен по какъв начин скъсява живота, единствено просто връщате старите настройки, които сте използвали и абсолютно всичко окей, няма да се прецака нещо. Пак казвам, има... Но пак машината си има защити, в смисъл тя няма да ти позволи да работи на стойности, на които не е стабилна дълго време, така че... Има защити, но човек може да бъде много упорит. И това го има, да. И човек може да бъде много рязък. Да. Също така и тогава вече може да не е скъсен драстично живота, т.е. цяло да е приключен живота, но в по-редки случаи така, че с overclock общо, зато ако не знаете какво бърникате, по-добрия вариант е не пипайте много, особено да се играете с overclock е изкуство, усет и опит и... Много опит. Може да постигнете обратния ефект. Вместо да имате приръст на перформанс, да се получи точно обратното. Примерно само с промяната на един волтаж на един процесор, може да постигате по-ниски честоти, защото просто той почва да прегрява. Така че тук не винаги overclock значи по-добър перформанс. Така че
По подобен начин е тунинга на колите. Ако не въведете правилните настройки, не само че колата ви няма да е по-бърза и по-мощна, ами ще харчи повече гориво и ще бъде по-зле. Чади яко. Чади, да, и ще чади. Аз искам само няколко неща да кажа. Значи, първо, наистина, какво казваме, че е overclock, защото това, за което нали, говорихме за фабрични overclock, за това са си неща, които си идват от производителя, нали, като бустови частоти, базови частоти и така нататък. Някои хора могат да кажат, че дори неща като XMP профила и Expo профила на паметта също се води и даже се намира в overclock частта на BIOS-а, нали. Някои хора ще кажат, че overclock е когато нали, всъщност ти наливаш течен азот върху процесора, докато бърникаш някакви неща. Тогава вероятно има някакъв риск. Аз искам само да обърна внимание, че имаше такива случаи с Ryzen процесори, които някои високи класове дана, мисля, че на Asus, ако не бъде... Asus и ASRock. Да, ги бяха прецакали в смисъл такъв, че фабричният overclock, който се предлага от тия дана висок клас, просто изпързваше някакви процесори, имаше случаи на изгорели процесори и то не защото нали, потребителя нещо си го е overclock, а точно от вградените настройки, които са на тези дана и след това имаш нали, BIOS апдейти специално за да се върне гъста малко, защото... Или по-скоро самите производители пуснаха BIOS апдейти, за да се застраховат от това нещо. Имаше проблеми с тия неща, си спомням. Но... Което споменах нали, в другия разговор, че апдейтите не винаги са окей, понякога се ръшват дори и на базови продукти, които сега излизат на пазара, чисто нов продукт и го прибират обратно, защото нещо не е било като хората. Това нещо с настройките и с тестовете за бъгове и това както при хардуера, така и при софтуера, нали, повсеместен проблем и по-лошото е, че това, което предполагам, че ще става и по-зле, защото пък разновидностите на хардуера станаха адски много. Но предполагам, ако си има предвид overclock по това потребителя да си overclockва сам нали, настройките, т.е. да се опита да отида отвъд това, което е фабричната настройка, разбира се, си има риск. Затова казахме, че може би, защото ако потребителя е нали, някакъв power user, който знае нали, какво прави, тогава може да няма проблем, но тук вече отговорността си е негова, смисъл, доколкото знам и гаранциите не те покриват, ако си overclockнеш процесора и го изгориш, нали? По принцип, ако разберат. По принцип да, но в повече случаи производителите не се заяждат за такива неща и когато става просто за процесорите ги сменят без много... Така че няма проблем. Да, но това ако след това ви се чака гаранционно един месец, overclockвайте. Но пак въпросът е какво търсят всъщност и потребителите от този overclock. Цялостно няма смисъл. Дали просто някакъв гъдел, защото те няма да докарат почти нищо, кой знае какво отгоре като проценти. Въпросът не беше този, но точно всъщност въпросът, който много често мен ме питате, има ли смисъл? И аз повече случаи ми казвам, според мен и няма. Нали, според мен out of the box с бустовите честоти там, като си сложите XMP профил и това си е достатъчно добре, нали, няма смисъл и ще ви работи стабилно и няма да имате проблеми. Така че, ако това е въпросът, в този случай бих отговорил не, няма. Охлади си по-добре хардуер. Да. Времето, което ще инвестираш, за да научиш как се overclockва, вместо това можеш да го вложиш, това да си намериш втора работа, да изкараш пари и просто си купиш по-мощни компоненти, вместо да занимаваш да ги overclockваш и да си играеш с нервичките си. Ето това, което каза и той, най-доброто в момента за overclock е просто всичко да ви е добре охладено. И то ще постига възможно най-добрите честоти. Добре, финален въпрос, който е така доста субективен, може би. Както всички. В тази поредица винаги може да е или. Това е идеята, защото въпросите са и такива. Белият хардуер е по-скъп от черният. Аз често казвам, не съм поглеждал цените последните няколко седмици, защото малко ме е страх. Аз съм така. Средностатистически. По-скоро вярно. По-скоро е вярно, но ако седиш примерно промоции и чакаш нали, намаления,
винаги има възможността дадена кутия или видеокарта или какъвто и да е компонент, бялата му версия да е малко по-евтина също, пък и от черната. Така че много зависи и от тайминга, въобще в момента кога пазаруваш, може да се окаже, че има бели компоненти по-евтини от черните, конкретно тези, които на тебе ти трябва, защото нали са белият хардуер е по-скъп, ама цялостно, или белият хардуер, примерно сега тая кутия, да речем CH360 на Deepcool, бялата, е по-скъпа от черната. Мисля, два конкретни продукта сравняваме, различни цветове или общо взето всички продукти на пазара. Ако искаш си кажи мнението, и аз ще си кажа моето. То аз завършвам с въпрос накрая, защото цялостно според мен е по-скъп белия хардуер, но зависи от тайминга, кога го купуваш. Според мен, като човек, който последно си изгуби бяла компютър. До сега винаги са ми били черни. Последния компютър, който в септември месец си го направих с Tower 300. Конкретно на въпроси Tower 300 мисля, че няма значение какъв цвят. Цената е една и съща, защото то се придава. Тя си скъпа така или иначе. Да, тя си скъпа така или иначе. Като цяло, когато решите да си изгубявате бял компютър, пък да не говорим, ако искате някакъв друг цвят там вече, нали? Като цяло наличностите са малко по-ограничени от гледна точка на това, че ако ви трябва примерно видеокарта, която да е бяла, може конкретно да няма много избор, толкова много за бяла, в моя случай 5070 Ti. И съответно, аз даже не си взех с бяла, аз си взех сребърникава. Ventus ли си взех? Ventus си взех, да. Светла, нали. Просто взимате това, което има и то може да не е най-ефтиното. Може да има черна, която да е по-ефтина. Специално при видеокартите със сигурност ще има черна, която ще е по-ефтина. За ръмта мисля, че нямаше никаква разлика. Ръмта беше същата, беше си нормална цена. И така, просто въпросът е, че като цяло, макар че в последно време вече има много бели компоненти, защото има много хора, които искат да си правят бели хардуери, все пак в много случаите ще имате малко по-ограничен избор и това може да означава, че ще имате и малко по-ограничен избор от гледна точка на цената, т.е. няма да имате толкова изгодна оферта конкретно за това нещо в бял цвят, точно в този момент. Особено сега, както наличностите, нали, са малко плаващи. Ми хареса как говориш за паметите в минало време. Да, те не съществуват вече, няма, по принцип. Няма бели, няма черно. Аз общо взето посочих, че не съм съгласен, главно от гледната точка, както каза и Бобката, че всъщност има случаи, в които пак зависи какво ще бъде и на промоция в магазините, тъй като има варианти, в които белия хардуер може да бъде по-евтин. Но на теб точно в този момент ти трябва и да, точно в този момент. Но пак много зависи и от самия въпрос, защото ако го гледаме от гледна точка на това дали по принципа, не само в магазина, белия хардуер е по-скъп и за изработка, то тогава вече е съвсем друг въпрос. То е по-скоро scale в production, в смисъл именно, такъв, че като имаш по-малки бройки от това нещо. Но в днешно време не са чак толкова по-малки, защото има много... Да, вече започват все повече и повече модели и то главно може би разликата в цената идва от това, че не всички модели могат да бъдат предлагани в черно, бяло, синьо, зелено и там каквото друго искат хората, а са по-стандартни, евентуално някой по-специфичен модел може да бъде в бял цвят, който самия по-специфичен модел вече да е по-скъп, ама тук може би Алекс най-добре ще може да каже. Откъде да започна? Какви са твоите наблюдения? Понеже съм имал възможността, имах късмета да си говоря и с инженери, свързани с хардуер, който ползваме. Производството на бял хардуер е по-скъпо. Да, особено когато имаме комплексен хардуер като видеокарта, дънна платка. Заради пластмасата? Много трудно се оцелват нюансите. И самата разработка и следенето на това да не мръдне нюанса на някъде е доста по-трудно, отколкото производство на черни компоненти. Също оскъпяващ фактор е това, че количеството произведени продукти е по-малко. Да, знаем колкото произвеждаме повече, толкова по-ефтино. Хубавото напоследък е, че има така голямо търсене на бели компоненти, производителите бълват повече и съответно цените са поизравнени. Понеже аз работя с цени в конфигурациите, мога да ви кажа, че има разлика. Дори да за крайния клиент на нашия сайт, примерно цената да е една и съща, реално доставната стойност на продукта е различна. И много случаите някой поема тази разлика, нали, с идеята за клиента той да има избора, нали, бял или черно, но да не плаща по-високата стойност на белия продукт. Някакси се средностатистически уравновесяват го и самите производители на хардуер, като се опитват разликата да не е много драстично, но наистина производството на бели неща, които са комплексни. Айде едни RAM памети, там имаме една боя и нямаме кой знае какво.
Обаче, примерно в видеокартата имаме бекплейт, който е метален, трябва да се боядиса. Имаме пластмаса, вентилаторите се произвеждат примерно от друга пластмаса, която също трябва да е цвета. Лепенките трябва да ни съвпадат като цвят и отивайки на една кутия предния панел, филтрите, бутоните, нали, бутоните не са същата пластмаса най-вероятно каквато е панела. Кутията, филтрите отгоре, които са магнитите, са тотално различни материали. Едното е боядисано, другото пък е директно е шприцвано и произведено. И ние долу се бориме много с това нещо, защото като сглобяваш от различни марки, едните са с по-бели. Дори ето тази хартия тук в момента... Има по-жълтеникави също, това е много гадно. Има разлика и съответно за самия производител е по-скъпо да произвежда бели компоненти, но предвид, че търсенето вече е сериозно, нали, пък за него става по-изгодно. Едно е да направи research и development на нещо, което ще произведеш 500 продукта, друго е вече, нали, 5000. Продуктова линия. Да, ти разпределяш този кост на 5000 продукта, а не само на 500. Така че има разлика, аз затова казах, че има разлика, но хубавото е, нали, че все повече и повече произвеждат и хората търсят нали, бяло, което пък позволява на производителите да уравновесят цената. Така че да, с това предлагам да приключим този епизод. Надявам се да ви е бил интересен. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и също така можете да цъкнете ето тук някъде между нас всички, за да изгледате миналия епизод и не забравяйте отдолу в описанието да се абонирате за Андро и за Алекс. Там ще намерите техните канали.